Днес е 1 юли и се намираме над голф игрището между Топола и Каварна. За съжаление, съвсем непредвидено реших в един час да тръгна за насам. И батерията на камерата не е много заредена, така че и самото видео ще бъде кратко днес, но какво да се прави, случват се и такива работи. За съжаление няма готовност просто да идвам днеска към Топола. Но е прекрасно времето, хубав юг, чудесно летене. За съжаление няма много хваркати, има един румънец и двама молдовци. И това е. Ето Каварна, но мисля да не пресичам залива, защото не съм сигурен, че ще успея след това да се върна, а и няма кой да ме прибере. Затова ще похвърча малко нататъка и след това се прибирам към Топола. Няма достатъчно добра поддръжка и височината не е много висока, едва 170 метра. Не ми се рискува. Ако имаше кой да ме вземе, щях да рискувам, но да се чудя след това как да се прибера от Каварна до Топола, по-добре да повърча тук, в тая зона. Тогава някой друг път, може би утре. Това, което виждате, само молдовци, единия с тандем. Днеска не даде условия да се пресече залива, но така няколко пъти Топола-Каварна, това пак си е добре. Хубаво време, спокоен вятър, едно прекрасно летене, возене би го нарекал, да си направим кефа малко. След половин година ни летене, днескашният полет ми дори чудесно за едно така хубаво възстановяване, да си припомним какво е летенето, да видим морето. Няма време за плаж днеска, тъй като пристигнах в 3 часа и малко по-късничко стана цялата работа, но ще остана и за утре, защото го дават също хубаво време. Просто е така, малко ще ви направя един гинджулик, не че ще пресичам, но е така просто за... така, малко така за... да разчупим кръщето. Сега поемам обратно да се прибирам към Топола. Както казах, понеже съм сам и ако касна на плажа на Каварна, ще трябва да умувам с колко да се прибирам до Топола, че да се прибира колата. Но така е, тук има още двама молдовци. Едното е тандем и един румънец, горкия той. Малко изчака след мен да излети, обаче то засили и нещо. Стана вече час и половина, се бори да излети. Аз вече почна дрямка да ме хваща и затова ще отида да си легна, да си касна. Малко така да си подремна, че тия дни много път ми се събра. Много умора и просто се усещам как се унасям във въздуха. Това е, ще пича малко по-късно пак камерата.
тъй като не можах да я заредя и няма много токи. Затова ще изключа за момента.
среща отново е тук.